И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Clash Royale и днешния епизод ще ви покажа едни битки, които направихме вчера на стрима с някои от хората в клана. Преди малко бях реквестнал за епик карта и виждам, че двама души вече са ми донейтнали. Обаче не можаха да ми донейтнат три, за съжаление. Бях реквестнал за голем, защото аз напоследък почнах доста да играя с голема и почти в... Мисля, че и в трите ми профила голема играе важна роля. Fire Spirit мога да го апгрейдна. Ми ще го направя, да. Ще го направя. 9 левел Fire Spirit да имаме и така. Сега искам да ви покажа едни битки, които вчера на стрима направихме. Говорихме с Minecraft BG и през това време стримвах. И доста учудващо, че много добре се представихме като тим. Той играеше с дефенсив карти, аз с атакуващи карти. И така, мисля, че тази система доста добре се работи. Сега ще ви покажа точно за какво става въпрос, разбира се. Преди да се включа с него, бях играл един път с Ицкай. Или не, излагах ви, с Бандит. Ето, това беше от вчерашния, преди 13 часа. Вижте за какво става въпрос сега. С Бандит изобщо не говорихме. Съвсем на рандом. Така, на случайен принцип се паднахме и така спечелихме, което беше доста чудно. Знаете, на случайен принцип, като си избирате съперник, не води до кой знае какво. Виждате, тук пуснаха балона. Ние пуснахме доста миньон хордове, но те имаха въртележката и се случиха някои работи. Тук Хок Райдера мисля, че изигра малко добра роля. Все пак 3 хита направи, което не е малко. Виждате, те продължаваха с Валкирата и Айс Уизарда. Ние пуснахме два нормални Уизарда. Този диалог, който пускаха те от време на време, доста добра работа ни свършваше. Но тук ние пуснахме два Елит Берберена и вижте какво стана. Тук аз не можах да пусна Запа на време. Ако се чудите аз коя кула съм, ето тази, от тази страна, т.е. от дясната. Опитахме се тук с Хок Райдера отново да направим нещо, но не се получи. Така, нека да забързаме малко. Виждате, те почват постоянно да атакуват, но не им се получава. Защото ние се защитаваме, аз вече изкарах и голема. Те като тръгва да се занимава с голем, въпреки че и те имаха голем, но ние доста бързо се справихме с техния голем. Виждате какво става. Не можахме да вземем главната кула, за съжаление. Тези игри, които в момента виждате, са напълно за фън. Мисля, нищо не печелим от тях като цяло, играеме така за кеф. Сега следващите битки ще ви покажа малко на по-бърз кадан, защото така ако тръгна да гледаме всичките на бавен, няма да, доста време ще отнеме. Та, следващата битка е с Minecraft BG, който говорихме с него в стрима. И тук вече доста по-прецизно играехме като цяло. Тук пуснаха ни пека и направо ни шашнаха на бърдичко. Все пак нормалната пека не е за подценяване. Стигнали до кулата, 2-3 хита и готово. Тази ракета, която пуснаха те, много ни очуди, почнахме да се смееме направо.
Играехме общо взето срещу ретарди, то така мога да го обясняват целият този запис, който ще видите. Вижте просто какви смешни и, как да кажа друго, без да мислят атакуват. Сега ще видите, по едно време те почват да се предават, защото стана им лошо направо. Ще видите как пускат рейдж в тяхната половина. Ето, виждате. Те бяха се предали вече, просто разбраха, че няма смисъл като цяло. Следваща битка отново с Minecraft BG, виждате. Нека да видим и него, тук 2 на 1 биеме. Тук виждате два джайанта ни пуснаха. Много се очудихме. Два джайанта отзад мускетари. Абе, измъкнахме се на косъм като цяло. Добре, че Minecraft BG от другата страна беше пуснал Giant и той взе цялата кула като цяло. Оспорвана беше тази битка като цяло, но ние спечелихме. Опа, тук този балон, виждате, веднага ни шашна. Имаха горе-долу добри атаки по някой път, но просто тук думата си казва, като играете с човек, който си говорите. И да, виждате. Направи ми впечатление след тази битка, че ако искате някакъв успех като цяло в тези клан батали, виждам, че е задължително от съперниците, т.е. срещу които се изправяме, или може да се каже почти от всеки, винаги в дека им имат Inferno Tower или пък Fireball. Това е някакси, мисля, че тези карти като цяло са задължителни, може би някои от дековете на съперниците, защото знаете, Inferno Tower и ако пуца Fireball, пък ако случайно отсреща има тройни мускетари, нещо такова. Защото мисля, че някои от случаите имаше такъв от вчера, но не си спомням дали беше точно от вчера. Тук съперника го изпробвах веднага с елит берберните и доста взехме, за което не съжалявам. До голяма степен ни улесни първата кула, която взехме. Тук не разбрахме защо и двата съперника имат Inferno дракони. Пробваха си късмета с този барел. А тези балони винаги са... Не мога да ги подценявам като цяло, защото доста са лоши. Голем отново се свърши работата доста добре.
И те така. И последната битка, която направихме вчера, бихме 2 на 0. Нека да видите и него. Отначало бяха доста щастливи така. Ако сте забелязали, винаги така му се падаше на Minecraft BG отначало да пусне Giant. И аз отзад го подкрепях с Wizard. След пак Giant е така да тръгва напред, не става. Тук доста добра работа ни изиграха Елит Берберените отново за пореден път. Благодарение на тях взехме кулата. Но тук Майнкрафта доста добре може би се справи до някъде с тази ракета, която хвърли. И до една степен ни улесни така. Замислихме се тук вече дали да атакуваме главната кула. Но съперника имаше тройни мускетари. Добре, че Майнкрафт веднага посна Валкирия. Ето, виждате, веднага се насочихме към другата кула, а не към главната. Но съперника, виждате с какво атакува. Ракетите отново ни изиграват доста така голям бонус. Виждате, от другата страна ние взехме вече другата кула. Но те не можаха да се справят с тази другата. Сега ще видите още една валкира, която свърши много добра работа. И те така. Но, много бях така доволен от вчерашния стрим, който казах, че няма да стримам вече на Clash Royale, но ето, че ако намерите правилния съперник, с който да играете, всичко се улеснява до една степен. Днеска е неделя, Epic Sunday. Реквестнах си картата за голема. Както видяхте по-рано, още трябва ми 5 карти голем, за да мога да събера за 4-ти левел, който мисля, че доста добре ще стане. 4-ти левел голем, 8-ми левел арена, мисля, че ще се пасне доста добре. Еми да, това беше от клипчето, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа. Също така, долу под клипа в описанието ще има канала на Minecraft BG, да не се разсърди, че съм играл с него и не съм му оставил канала. И така, чао-чао.